Хареса ли ти матча? Да. Като дерби? Да, като дерби има напредък, така имаше заряд, имаше публика. На моменти се хареса играта, но като цяло смятам, че Левски проспа едно първо полувреме, благодарение на това, че игра доста дефанзивно. Второто полувреме, когато като че ли в съблеканията имаше така промени, се видя, че Левски има много по-голям потенциал и накрая имаше шанси да победи.